Време е да си говорим за бизнес. Бизнесът с етерични масла. Как партньорството с доTERRA ни помага? Първо, естествено, ни поставя в една ситуация на разширяване. Особено за жените е трудно да говорим за парите и правим много неща, които искаме да са от сърце, безплатно, даром. Но тогава дали всъщност си помагаме и реално помагаме ли на другите? Бизнесът на доTERRA се изразява в това да споделим, да подкрепим и всъщност да продадем идеята, че човек може да се справи сам с дадена ситуация и да израсне в нея. Компанията ни предоставя 4 или 5 начини за придобиване на финансови бонуси. Ще ви разкажа постепенно за всеки от тях.